по-добър усет за баланса. Кога така, а кога така. Чувстват по-добре детето. Докато луната в Козирог не чувства така добре детето и компенсира с престараване. С принципи, с железен ритъм, с така, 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 така по часовник и всичко наред. Може. В смисъл, че образа на бащата и майката като че ли са сляти. Може. Значи имайте предвид. По този хороскоп ние не можем да разберем действително субективно какви са майките и бащата. Те са отделни хора, си имат техни хороскопи. Но разбираме субективното възприятие какво е, което обаче е единствено важното. За Йоанна не е важно те по принцип какви са. Тя не ги възприема по принцип, а ги възприема конкретно. Това е. Сега, наличието на Нептун в четвърти дом сам по себе си, как да кажа, един вид разводнява представата за родителите. Родителите като че ли плуват в мъгла, в мараня. Ту се появяват, ту се размъгляват такива едни. Един квадрат Венера-Нептун какво би означавал? Той е едностранчив. Той е от Нептун към Венера, не обратното. Значи Нептун винаги иска едно и също. Иска така, да бъдеш добър, състрадателен, милостив, не егоистичен, алтруистичен, безкористен, съудаян. Да си готов да направиш всичко за другия. Така както Господ прави за теб, така и ти за другия. Сами разбирате колко непостижимо изглежда на този етап в ежедневна ситуация това. Но между другото хората понякога го правят. За един малък интервал от време те действително са безкорисни, всеотдайни и светят със всичка сила. И това им дава толкова храна на тях самите, че те 10 години се хранят от това пъст. Това такива прекрасни божествени мигове. А когато има квадрат, това означава, че това нещо всъщност ти е трудно и е като задача пред теб. Когато е тригон, не ти е трудно, ти е лесно. Само това означава. Трудностите мотивират човек. Квадрата означава правомерни трудности, чиято цел е да развиеш мотивация и да работиш върху себе си и да помагаш и на другите. Един квадрат на Нептун към Венера означава спрямо Венера следното. Венера, обогатявай се. Изграждай вътре в себе си богатство душевно, което да ти позволява да имаш какво да споделиш с другия. Тоест превръщай си в все по-вълшебна жена. Превръщай душата си в извор на, да наречем, на благодат. А това означава следното. Уран, Нептун и Плутон са планети, които не отделят нещата, а ги възприемат с цялост. Те са в състояние да се сливат с нещата и да ги превръщат в единосъщно. Примерно за Нептун атомната теория е реалистичен подход. Значи атомите са основно градивно нещо на всяко материално тяло. И нека да кажем, че Нептун вижда така нещата. Съответно на атомно ниво нещата адски си приличат. И за Нептун нещата са едни. И съответно всичките са достойни за обичане, защото са едни. Това е вече явно, реалистично. Което за Венера какво означава? Означава следното. Трябва да можеш да си наистина толерантна. Което не винаги е лесно. Когато те обиждат, да не се обиждаш, а да си даваш сметка кое е онова в другия, което те обижда всъщност. Да си даваш сметка, че момента в който се обиждаш е момента в който вярваш в глупостите, които другия смята за теб. И по този начин ги превръщаш в плът и кръв. Ако някой ти каже глупак и ти се обидиш, това означава, че ти допускаш, че си глупак действително и понеже той е издал тайната, ти си вече е притеснен. Много. Това е така изглежда тия неща. Въпросът е в това, че това нещо не е вярно. Ти вярваш нещо невярно и това е проблема. Тоест, Ниче има един лав, който изглежда
банален такъв, но от нептунианска гледна точка уместен. Ниче казва така, правило номер едно. Не бива да се притесняваш за дреболии. След това, правило номер две. Всички неща са дреболии. Да. И той Ниче е такъв. Богоборец. За Нептун също така изглеждат нещата. Няма нищо, което да може да те притеснява, защото всичко е от Бог, всичко е от любовта. Нещата, които се опитват да те притесняват, всъщност имат нужда от това да бъдат разбрани, имат нужда от помощ. Когато един човек се държи агресивно, то е защото страхът го е обхванал, има нужда да бъде подкрепен. И целият въпрос опира до това, имаш ли сили в момента да го подкрепиш или нямаш? Ако имаш сили, направи го, ако нямаш, помести се и дай шанс на някой друг да го направи вместо теб. Тоест, това ти е питанката. Имаш ли в момента сили да го направиш или не? Никога няма такава тема, че нали, той е лошия, агресивния там, нали, кофти, аз ще му дам урок, сега ще го науча с него. Той измъкна меча срещу мене, аз па два срещу него. Нали, ще му натрия носа и така, така, така. Този въпрос опира до тая битка. Дали неговия страх ще извика моя страх и аз ще се държа като страхлив човек, или неговия страх няма да може да извика моя страх, аз ще си го стисна и ще извика в мене светлината. Обичта, моята добронамереност, толерантност, така нататък. Не е лесно. Нептуна поначало не е лесен. Но усилията са в тази посока. Другото нещо. Специално Нептун, Венера, защото ние си говорихме тук няколко пъти. Аз пак ще го повторя. Когато един мъж и една жена се срещнат, и би казали един човек, един друг човек, и мъже или жени, но нека да кажем това, което е по-силното, един мъж и една жена, и те искат да проявят обичта си. Какво да се случи между тях? Нали, всичко започва с една симпатия. Окей, много ми харесваш, страхотно си ми симпатична. Нали, и какво сега в това? От тук нататък какво се случва? Какво ще правим сега? Нали, не може да седим и се гледаме така цял живот. Нещо трябва да стане. Какво умеем ние да правим заедно всъщност? Как можем да обществим, да изразим обичта си? И тук виждате как едни хора го изразяват по един начин, други по друг, трети по трети. И така се вижда богатството на Венера. Онова, което имаш да изразяваш. Значи, примерно един мъж, единственото, което може да направи е следното. Скъпа и любима, аз за теб ще пусна моята любима песен. И като надуя някаква страшна чалга, сълзлива, нали, където се дере някой там преструвачество пълно, но той толкова повърхностен, че вярва. Нали, една чалга джийка, която изобщо ни се пее, пее от амбицията, се къса, нали, се преструва и той всичко това му се вижда, че е нещо много важно и специално. Сещам се, че имаше и една песен на тази Глория от едно време, който страхотен хит, нали, беше всички хора на този свят имат чувства святи. Да, значи това беше любимо, ужасно любимо за всички неразбрани хора, нали, които не са успели да изградат кой знае какви чувства в себе си изобщо. Нали, купнежи им към някакви святи неща, беше извикано това нещо. Самата Глория, знаете ли какъв страшен проблем има с мъжете и съобщуването? Страшен проблем. Значи тя мъж не допуска и реже и коли наред. От страх. И иначе магнетизъм го дуе колкото може повече. Тоест тя се превръща в все по-магнетична дама. Нали? Но всеки мъж, който приближи до нея, домахавките извежда. Веднага. И същата пее така. Шопе е така. Значи пее от купнеш към нещо, което тя самата изобщо го няма и не знае какво е. Тя затова го пееше и толкова сърцераздирателно. Нали, когато си оплакваш собствената мъка, естествено, че нали, звучиш убедително. Всички други на подобен хал, нали, реагираха по този начин. Така, значи при това положение, човек, който никога не е имал никакво отношение към музиката. Музиката се изчерпала с чалгите, които е слушал някъде. Човек, който, да кажем, е живял някъде по къра, по полето, нали, и когато се появи в града, се държи като дебил. Примерно страшно впечатление по автомобилите. Гей то, ей, къфускъв, гей, значи, брекви фарове. Нали, като 13 годишен тинейджър.
какви неща има в града, нали? Ти витрини, какви магазини.